И здравейте хора, аз съм Дода Пройнес, но ще играем Call of Duty Modern Warfare 2, продължаваме с следващата мисия The Enemy of My Enemy. Така, вземем с тежката задача. На Сандерсон. Да, той е мъртъв, да. Прецакам. Сега тук сме в Афганистан. Да, ето се съм. Джеймс Рамирес, нали бяха на две места едновременно, тъй че един не умря. Сега е ред на другия да видим как ще се справи. Ето тук са Мактавиш и Прайс. Какво? Това е Николай. Шепард какъв не разбрах е? Май е враг на Макаров. И на мене едновременно. Аз кой съм? Що с такова оръжие? Кой ми го избра? Така. Аз съм капитан Мактавиш. Сопа. Сопа ми вика ли? Така. Така. Чакай да ме стрелят. Аз не съм сам. Аз ли гръвнах танка? Не. Май не. Хеликоптерите са на моя страна. Окей, тръгна там. Тичай. Давай. Изморил се. Горке. Тичай. Няма, изморил съм се. Фак. Всички, никой не е от моята, всички са от другата. Тя май са от моята. Започвам да си мисля така. Но сега никой не е от моята. Но сега. Не е на тук. Окей. Да, този не е от моята. Окей. Така. Всички трябва да умрат. Всички. Аз не знам откъде трябва да отида. Откъде трябва да отида? Накъде трябва да отида? Откъде да мина? Аз съм сам. Такъв хубав руския акцент. Защо стреляте мен? Защо? Защо мен? Защо? Значи аз съм между битката на тези на Шепард и тези на Макаров. Точно по средата съм. И няма никой, който се помага на мене. Аз съм сам. Този свят. О, не. О, то си добър. Сега ще го карам това. Най-после някой от моята. Зареди. Предади. Опа. Дей дръж така е. Опа. Блъсна ли се? Тъпло ти стана. Давай да стрелям. Май не. Какво? Фак. Аз... Какво стана? Гръмнах нещо. Въйте с нима карат. Колко хеликоптера.
Извинете за нас. И ето ми отново хора, продължаваме с мисията. Вай, не мога стрелям. Давай, ти си. Давай. Това ли беше мисията? Окей. Това ще всичко от този епизод, хора. Не забравяйте да харесате. Да харесате, да коментирате, да се абонирате. Ще се видим следващия път.